девчи бягаме от Южна Корея, шот иска да ни бомбардировка. И джетовете минават да ни отвличат. Те ни изхвърлиха в небето над Китай. Драги мои, след това им градя базукята и ми ползвам ползвах си спермата, за да полетя и да бомбардировка джетва. Инди гей, час след малко. Кока викала, има бомбини дилди. Кого искаш на бабичка или Ана се изнерви. И ми гръм на планетата, шот лапа пищи. Ползвах моят гелак от спирка до избягам от Илиян 6. Това след 2 месеца след и почнах да гунвам. Почнах да пускам сперма и оцелих папа Болти. Той се изнерви и почна да име Борислав. И след това